Има ли смисъл от нова партия на политическия терен? Питаме Виктория Василева, лидер на Има смисъл. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Как е краткият отговор? Краткият отговор е, че има смисъл и ако имате желание, предполагам, че и за вас и за вашите зрители ще бъде интересно да обясним защо има смисъл от нова политическа партия. Защото е време всеки от нас като човек да намери първо смисъл сам за себе си, в това да продължава да вярва, да продължава да се бори, да продължава да иска да постига. И когато всеки от нас намери смисъла за себе си, мисля, че много по-лесно може да съчетаем всички тези смисли в едно, за да намерим смисъла в общото. Защото според мен е крайно време да спрем да действаме като отделни личности, да започнем да действаме като общност. Да разберем, че ние сме нация и сме народ, който има своите предимства, има своите качества и е време да ги осъзнае и да започне да действа. Народ, който не вярва на политическия си елит. Така изглеждат нещата. Вие сега ще се явите ли на изборите? Да, ето за вас една новина от днес. Ще се явим с коалиция, която ще носи също името Има смисъл. Няма да ви кажа сега кои ще са партиите в коалиция. Защо? Това ще го разберете в деня на регистрацията, защото... Ще се изненадаме ли? Хайде така, не, ще няма, ви задам смисъл, въпроса. Няма нещо лошо, с което ще се изненадате. Просто за щастие се оказва, че има интерес към нас и почти ежедневно получаваме предложения за присъединяване на нови политически субекти към тази коалиция. Затова просто още не мога да ви кажа в нейната пълнота, кои ще бъдат. Как се виждате обаче в политическия спектър? Ляво, дясно, център, в политическия спектър къде? Се виждаме първо като коалиция и в последствие вече като партия, която да може да води равно отдалечен диалог от всички. Тоест, нашето естествено място е център с поглед в дясно, разбира се. И сме хора, които ще застъпваме консервативните ценности, защото смятаме, че българите трябва да се върнат към онова, което е тяхната същност. А тя е дълбоко консервативна според нас. И трябва да започнем да си отстояваме точно тези консервативни ценности, които бяха доста позабравени и доста така направиха се много опити да бъдат изместени от човешката етика, ако щете, включително и в ежедневното ни общуване. Добре, казвате център дясно, по-скоро консервативен проект. Точно. Как обаче ще накарате хората да ви вярват? Това, което се случи във Величие, например. Това, което ще бъде нашето оръжие, че този път ние ще излеземе пред хората с няколко много ясни и кратки послания и с неща, които са, които са възможни за реализация. Мисля, че е крайно време да спрем да мечтаем и да спрем да вярваме на всички тези фантасмагории, които говориме по време на кампаниите, а да започнем да убеждаваме хората, че има смисъл в малките стъпчици, които да правим ежедневно. Затова смятаме да излеземе пред тях с конкретни мерки за неща, които са абсолютно възможно да бъдат реализирани дори в рамките на кратък парламент, защото мисля, че трябва да започнем вече да се опитваме да прогнозираме и политически действия в кратки рамки, защото никога не знаем как ще изглежда следващ парламент. Стига да имате политическата подкрепа от другите партии, така за да е. Се случи каквото и да е било. Трябва точно да за това не случайно ви казах, че ние ще се опитаме да бъдем моста и хората, които да осъществят един нормален диалог. Защото приемете, че не е нормално, мисля, че вие го виждате също не по-зле от нас, а не е нормално в зала политически партии, бидейки дори и опоненти, буквално да се псуват и да се хващат за гушите и след една седмица да седнат да преговарят за правителство. Това струва ли ви се нормално? Струва ли ви се реално? Но никой защото... не се струва и затова хората не излизат и не гласуват. Ами точно за това. Мисля, че това, което трябва да почнем да налагаме, включително един нов политически език, да започнем да си говорим нормално. Не е задължително, когато сте опоненти, независимо от вашите идеологически и политически различия, не е задължително да държите лош език, да се обиждате, да по този начин да пренебрегвате, ако щете, включително да обиждате избирателите на тази политическа партия, защото всяка политическа партия, тя представлява някакъв сегмент от българското население и от българските избиратели. И най-малкото, ако не уважаваш хората срещу себе си, с които седиш рамо до рамо в парламента, поне уважавай хората, които стоят зад тях. Със всеки ли може да се говори в този ред на мисли? Ами мисля, че със всеки може да се говори. Аз през годините съм доказвала, че съм човек на диалога. Аз мога да говоря с абсолютно всеки един човек и да проявявам разбиране, включително и към неговите различия и да се опитвам да намеря това, което е пресечната точка на общия интерес. Кои хора ще видим в Има смисъл?
В Има смисъл основното ядро ще бъдат колегите, с които в момента сме рамо до рамо в парламента. Това са колегите Дарин Георгиев, Георги Куков, Радостин Колев, Етиен Леви, който е нашето талисманче. Но има и страшно много хора нови. Има и хора, които... Те били ли са в политически формации тези новите? Които напуснаха друга политическа партия, нека да не казвам коя е, разочаровани. Те напуснаха отдавна. Те сега независими депутати ли са? Кои? Ми тези новите хора, не, за които имам говорите. Предвид нови хора извън парламента. Това е основното ядро от хората, които и в момента сме рамо до рамо в парламента и се опитваме ежедневно да се, така да продължим поне колкото е възможно да отстояваме тези неща, които сме... Всичко това, което казвате, има резон. Но колко трудно има се, се финансира... Бога, смисъл, има смисъл. Една такава партия. Как ще намерите финансиране, за да стигнете до хората? Това не е нещо, което е много евтино. Ами искам да ви кажа, че моя опит в политиката, който не е кратък и в правенето на множество кампании, мога да докажа емпирично, че парите не са всичко в една кампания. Защото е много по-важно как говориш с хората, а не колко ти струват плакатите или телевизионните участия. Защото хората разпознават, мисля, че вече все по-ярко разпознават искреността от истината, от лъжата. Като че ли може би след толкова много години лъгане, започват да стават по-чувствителни и като че ли по-лесно отсяват плявата от... Така е. И хората си казват, кой стои за дадена партия. Сега ще има ли хора като Михайлов, като Марков? Не. Точно затова много често, когато ме питат за партията Има смисъл, казвам, че това ще се опитам да го направим като различен тип партия. За съжаление, имам и доста отрицателен опит в партийно строителство и въобще в създаването на партии. И за щастие знам в какво не трябва да се превръща една партия. Мога да ви кажа до какъв извод съм стигнала, наблюдавайки и не само участвайки, но и наблюдавайки в продължение на много години политическия живот. Това е, че партиите печелят доверие благодарение на хората в тях, но губят доверието си много често благодарение на техните лидери. Така че ще се опитаме този път. Формално трябва да има един лидер, защото такова е изискването на закона за политическите партии. Но ние ще се опитаме... Лидер в сянка няма да има. Това разбирам аз от думите ви. Да, това, не само това. Лидер не означава председател. Председателя, приемете, ако щете, дори един вид административната функция на управител на тази партия. Но в една партия трябва да има повече от един лидер на обществено доверие, на мнение, ако щете. И това трябва да са хора, които да са безспорни професионалисти в своята сфера, за да могат това, което се опитват да прокарват като идеи, да е реално и да е постижимо. Ще заложите ли на онлайн пространството отново, защото беше добър този опит с величие? Или по-скоро ще се срещате с хората лице в лице? Няма как да не заложим и на социалните мрежи, и на всички тези нови предизвикателства на технологиите вече, защото много от хората, мисля, че по-скоро повече от младите хора, ползват доста повече социалните мрежи и техните приложения. Така че ще използваме и тези инструменти, но това по никакъв начин няма да отмени прекия ни контакти и разговорите ни с хората по места. Казахте къде се намира Има смисъл в политическия спектър. Имате ли платформа, която казва финансите да изглеждат по този начин, икономиката, здравеопазването, образованието? Разбира се, да. В момента вече финализираме пълната програма за по всички секторни политики. Така че в момента, в който сме готови, мисля, че това ще е дори още преди старта на самата кампания, ще имаме възможност да представим нашите идеи в абсолютно всеки един сектор от българската политика и икономика. Да влезем час по-скоро в еврозоната, приоритет ли не има смисъл? Не, категорично не е приоритет, защото ние смятаме, че България трябва да влезе в еврозоната тогава, когато е готова за това, за да няма сериозни икономически сътресения и за да не опере пешкира, образно казано, единствено и само българския народ. Тогава, ако влезете в Народното събрание, трудно ще ви се случи разговори с ГЕРБ и с Продължаваме промяната, Демократична България. Не, така, защото когато имаш ясни аргументи, необорими аргументи, не мисля, че има нормален човек, който би им се противопоставил. Имате ли други такива категорични позиции, когато говорим за здравеопазване, когато говорим за образование?
Имаме, разбира се, но едва ли ще успеем да покрием целият спектър от идеи и мерки, които сме заложили в нашата програма. Но има един основен въпрос, който стои пред нас. Първо трябва да се опитаме да оползотворим наличното законодателство преди безогледно да променяме наличното законодателство. За целта обаче ще бъдем, как да кажа, ще бъдем стожери за промяна, радикална промяна на начина, по който работи Народното събрание, защото е крайно време този орган да започне да произвежда качествено и устойчиво законодателство. Как никой радикално няма нужда да се промени работата? Ами, има доста механизми, за съжаление, аз дори в този парламент бях готова да ги предложа, но поради разпадането на парламентарната група загубих дори мястото си в комисията по изработка на новия правилник, така че дори не успях да ги представя в комисията. Ще ги подготвим, те ги има подготвени, така че ще ги представим в рамките на 51-я парламент. Бихте ли били за поправка на поправката на Конституцията, защото такава се готви, знаете, от политически партии и от Има такъв народ, част от който също бяхте? Мисля, че доста хора се упражняваха вече върху Конституцията и е време да спрем с тази, с тези опити перманентно да променяме Конституцията и първо да започнем един много сериозен разговор за това какво трябва да променим в Конституцията, да спрем да пипаме нещата на парче, нещата, които ни харесват в момента или от които имаме изгода в момента, защото видяхме, че когато правим такива ситуационни промени на Конституцията, включително и законодателство типа intuito personae, т.е. за конкретен човек, виждаме как това се връща като бумеранг и то върху, точно върху неговите носители. То това се прави поне 35 години. Да, и за съжаление това се прави не само с Конституцията. Аз съм давала хиляди пъти примери с изборен кодекс и с този тип законодателство. Когато тръгнеш да го правиш като дреха, която да е по твоя мярка, обикновено това се обръща винаги срещу теб. Този Висш съдебен съвет трябва ли да избере нов главен прокурор? Категорично не, защото този Висш съдебен съвет отдавна е с изтекал мандат и отдавна е с, нека да го кажем, с изтекла легитимност. Мисля, че трябва да се пристъпи към избор на главен прокурор тогава, когато Висшия съдебен съвет е обновен. За което трябва да има един стабилен кабинет, както и да го говорим с вас. Дали ще има стабилен кабинет, трябва да има поне воля за това в рамките на Народното събрание. И съгласие точно така от страна на депутатите от различни политически партии. Вижте, съгласието, за съжаление, защо много от политическите партии не отиват на вариант да търсят съгласие, да търсят диалог? Защото това е нещо, което изисква усилие, а много от хората, за съжаление, включително и от действащите политици в момента, не са склонни да полагат усилие. Те искат някакси нещата да се случват от само себе си или да се случват на тяхната, да се случват по-лесно. За тях е по-лесно, ако имат мнозинство, просто да наложат своето мнение, а не да търсят наистина максимално широка подкрепа за всяко едно предложение. Това не важи само за законите, това важи и за проектите, за решения, за всичко останало. Тоест, ние сме в случая, ще бъдем в ролята на хората, които ще искат да положат това усилие, за да бъде постигано максимално широко съгласие по всеки един въпрос, който се дискутира в Народното събрание. Сега, когато говорим за партийната система, това, което наблюдаваме от ДПС, от БСП, как се отразява на партийния живот? На партийния живот сам по себе си и специално за отделните партии се отразява положително и така оздравително. Всякакви такива процеси винаги са, първо те са нормални, нека да го кажем така, защото когато много дълго време си пребивавал безметежно в политиката и във властта и когато нещата са ти се случвали лесно, идва един момент, в който се сблъскваш с реалността и тя те настига по-бързо от това, което можеш да осмислиш и да осъзнаеш. Така че много се надявам, че и в БСП и в ДПС това ще подейства като оздравителен процес, защото България има нужда да има и силна лява партия или коалиция от леви партии, но би трябвало да има и много така, мисля си, че трябва да има сериозно представителство, включително и на българските турци, които са немалка част от населението, но те за щастие пък в момента, в който спрат да виждат в някои от тези субекти свои представители, те ще си намерят други политически субекти, които ще ги представят. Действията на ЦИК как ви изглеждат и вчерашното решение? Аз съм доволна от действията на ЦИК. Ще ви кажа защо. Защото в ЦИК има
хора, които са изключителни професионалисти, които изключително добре познават и изборното законодателство, познават и обстановката в България. Така че от тях това, което се изисква и това, което те правят всъщност, е да прилагат закона. Нищо повече. Когато прилагаш закона и когато знаеш как да го приложиш, когато го прилагаш компетентно, не би трябвало да се притесняваш от някакви последствия. И сега решенията са в полето на съда. По всичко личи, че там ще се търси възможният отговор. Нека, трябва да имаме доверие и на съда, че ще приложи закона такъв какъвто е, а няма да даде предимство на един от спорещите субекти. Това важи и за БСП, важи. А там има ли влияние, когато говорим за съдебната система, политическо такова? Ами няма защо да си заравяме главата в пясъка и да твърдим, че няма. На всички ни е ясно, че има влияние. Въпросът е доколко това влияние наистина този път ще предреши ини процеси, които трябва да бъдат оставени, да бъдат решени включително от само себе си. И на финала на нашия разговор, вярвате ли на служебния кабинет, че ще се справи с купуването на гласове? Вярвате ли в служебният вътрешен министър? Поставяте ми много тежък въпрос, защото много бих искала да вярвам, че ако ще се справят с купуването на гласове, но мисля, че до сега почти няма кабинет, не само служебен, но и редовен, който наистина да е успял напълно да овладее този процес с купуването и продаването на гласовете. Да се минимизира, ето така ви задавам въпроса. Но аз и мисля, че този процес можем да го решим и ние като граждани много по-лесно и да не ни интересува въобще мерките, които прилага Министерството на вътрешните работи или Министерски съвет, когато излеземе и гласуваме масово. Само тогава бихме могли да неглижираме напълно купения, корпоративния, контролирания и всякакъв такъв отрицателен вид вот. Стига хората да си върнат доверието у политиците, с което започнахме, с това и завършваме. Ами аз апелирам към тях да проявят едно последно усилие, защото има смисъл в това усилие. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Виктория Василева пред Денят Унер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.